Добро утро, Деси. Да, какви са изводите от вчерашната реч на Тръмп пред ООН и какви са очакванията за утрешната реч на българския президент Румен Радев пред Общото събрание на ООН? Това ще коментираме с преподавателя по политология в Софийския университет, доцента Мария Пиргова. Добро утро. Добро утро. Чухте вчера речта на президента Доналд Тръмп пред Общото събрание на ООН. Той остро разкритикува начина на, така, на политиката на ООН в 4-минутна реч. Вашия прочит на това? Политиката на ООН се критикува вече десетилетия и е нормално да се търсят някакви сериозни реформи, защото организацията придобива само представителен характер и няма възможност да влияе особено върху масата конфликти, които напоследък избухват в различни точки на света. Събират се там над 190 и няколко държави. Обикновено Съвета за сигурност от 5 държави взима важните решения и се получава разминаване между този голям форум и тези 5 държави, които дори с вето могат да отменят решение на Асамблеята на Обединените нации. Организацията се финансира предимно от Съединените щати, които са недоволни от този формат на взимане на решения и от това, че се получава една говорилня. Всяка държава, особено държавите с проблеми, африканските държави, Близки изток и така нататък, търсят решения, но асамблеята минава сесията и остава безпомощна да решава каквито и да е проблеми, така че нормално да се търси реформа, макар че президента Тръмп не предложи нищо. Той разкритикува, да, не може в този формат повече, но не предложи нищо, защото ние сме в състояние на преход към глобални институции, към глобални организации, а ООН вече от след Втората световна война една организация, тя изчерпала функциите си. Вижда се, че не може да играе ролята на някакъв световен фактор, за какъвто е била предназначена. Особено за спазване на човешките права. Вероятно сега ще се посиля точно този сектор. Най-сериозната роля там играе ЮНЕСКО в запазването на културното наследство, но при конфликти ЮНЕСКО също е безпомощна. Сега винаги тези сесии на ООН са били място за срещи, място за изключително много размяна на мнения и не само размяна на мнения, но и взимане на решения и, както виждате, основните точки, по които се говори, се оказаха сега отношенията между Израел и Палестина. Палестинският лидер направи едно много сериозно предложение вече там да се даде възможност да възникне палестинска държава. Вчера извън кулуарите президента Тръмп е казал, че Близки изток има изключително нужда от мир и той много се надява, че там мир ще има и пак така абстрактно, което не означава, че проблемите са придвижени. Сега тук има два основни въпроса. Каква е така ролята на подкрепата, която Екатерина Захариева от българска страна тя подкрепи речта на Тръмп? И втори въпрос е каква е ролята на Ирина Бокова в тази така организация, която сама казахте е почти безгласна Бокова? Госпожа Захариева участва вчера в формата на заседание на външните министри, участващи там заедно с президента Тръмп. И те почти всички са оказали подкрепа на президента Тръмп за промени от тази администрация на Антонио Гутиереш, че даже самия Гутиереш в предизборните си речи държа така доста реформаторски тон, но това са много бавни промени в една огромна бюрокрация, която има и световни така подразделения по цял свят. Така че промяната ще бъде трудна, но лошото е, че няма концепция за промяна. Не се вижда такова предложение, дори от самия Гутиереш, който казва да, трябва, но в най-сериозната си част Гутиереш каза, че трябва да има мир между Северна и Южна Корея и въобще там в региона на Северна Корея. ООН ще пледира за мир.
Общо взето там всички пледират за мир, обаче как може да бъде решен? Гутиереш каза, че санкциите, които ООН до сега е гласувал, са безполезни. Разбира се, там въпрос е друг. Нали? Той е въпрос на друга дипломация, но ще има много размяна на мнение, както и Доналд Тръмп е говорил по телефона с Си Цзинпин. Макар по телефона се уточнява ли това, че не трябва да се разраства конфликта в Японско море. Смятам, че очакванията от тази сесия не могат да бъдат големи. И заедно с това вижда се, че лидерите с готовност върват на срещи по най-различни проблеми. Включително и нашия президент, който утре ще се представи за пръв път. Предполагам, че речта му ще бъде много балансирана и с предложения за преговорни процеси навсякъде, които ще трябва да бъдат подкрепени. Много сериозно се изказал иранския лидер, който казва, че няма да признаят кюрдския референдум и доста от лидерите смятат, че такъв референдум на 25 септември не трябва да се провежда. Това е нещо много сериозно, защото ако се проведе кюрдски референдум, това означава ескалация отново в самия Ирак, между Южен и Северен Ирак. Така че този референдум е стопиран още преди сесията. Дали ще се стопира на място, не е ясно. Смятате ли, че утре в речта си президентът Радев ще засегне темата за Северна Корея? Знаете, България наскоро излезе с позиция за това, че конфликтът там също трябва да бъде спрян. България е една от приятелските държави на Северна Корея традиционно. Приятелска смисъл, ние никога не сме прекъсвали отношенията си с тях и винаги те са се вслушвали в нашите предложения. Разбира се, Румен Радев ще даде такава възможност България да посредничи при този конфликт. Защото да, ние сме от малкото страни, които в изолацията си Северна Корея не е изоставила, нито ние сме изоставили Северна Корея, както нашите отношения с Южна Корея са също много силни, дори и икономически. Предполагам, че ще има такъв подобен намек. България е страна с авторитет в момента. Самия президент Радев ще прозвучи авторитетно, което е немалко, нали, за това как ще се чуят думите на България. Колкото до Ирина Бокова, попитахте ме нейната роля, тя загуби битката за председател на Общото събрание на ООН, но тя остана на поста си директор на ЮНЕСКО. А ЮНЕСКО е една от най-финансираните части на ООН. Нали, тя се занимава с младежка и детска политика, с културно наследство. И ЮНЕСКО остава една от най-действените организации, която на практика преразпределя много средства, за да се поддържа културното наследство, поддържа много контакти с страни, които са или в конфликти, или в невъзможност да бъдат включвани в други срещи. Така че ЮНЕСКО има двустранна културна и сериозна дипломатическа мисия. Мисля, че Ирина Бокова там е огромен авторитет, нали, който ние тук не можем така добре да разберем. И тя също ще подкрепи българската делегация, която ще се представи на много сериозно ниво с президента Радев и министър Захариев. Още един последен въпрос, понеже ми стана интересно. Казахте, че България може да посредничи в този конфликт между Северна и Южна Корея. Каква може да бъде ролята на България? Как конкретно може да посредничи? Ами конфликта в момента не е между Северна и Южна Корея. Там е много сложно, защото
Севернокорейския лидер не може да бъде убеден, че на него няма да му се случат лоши неща, това, което се случи в Либия, това, което се случи в Ирак. Той не може да бъде убеден дори от китайския и руския президент. Но трябва да се водят постоянни разговори. В този смисъл тези постоянни разговори могат да бъдат с български посредници. Там конфликта няма да утихне толкова лесно, защото Ким Чен Ун няма друга политика. Представете си, това е един народ, който трябва да бъде държан в строга дисциплина, в страх, системата е такава и той няма друг полезен ход, освен излъз към външната политика и доказване това колко силна е Северна Корея. А Северна Корея съвсем не е силна и не представлява заплаха. Сега на страната вчера на Северна Корея индиректно се включи Иран. Тук вече отношенията се заплитат доста сериозно. Така че към въпроса с Северна Корея се прикачва и въпроса с Иран, Ирак, Сирия. Оттам Палестина и Израел. Тоест ще трябва да има комплексен разговор по всички тези конфликти, за да могат те да се решават не поединично. Никой няма да се съгласи вече от съвременните държави да му бъде диктувано. И затова се вижда, че колкото и да върви ескалацията в Японско море, ето сега по крайбрежието на Южна и Северна Корея и Япония има учение на руски и китайски кораби. А в същия момент има нови над 3000 войници от Съединените щати, настанени тези дни в Южна Корея. Тоест, там борбата за този регион върви с променлив успех, така да се каже. Има от всички страни така неотстъпчивост и заявка, че няма да се отстъпи по лесен начин от някои от страните. Т.е. трябва да се водят дългогодишни преговори. Дано, дългогодишни. Дългогодишни, да, дано този конфликт бъде разрешен. Благодаря ви много, доцента Мария Пиргова, преподавател по политология в Софийския университет, за очакванията за утрешната реч на президента Румен Радев и за това ще може ли България да посредничи в разрешаването на конфликта между Северна Корея, Съединените щати, Япония и Южна Корея. Това е от тук, колеги, към вас. България като посредник в отношенията между Северна Корея и света. Интересна гледна точка на политолога доцент Мария Пиргова. Бисера, благодарим ти. Балансирана реч очакват от президента Румен Радев.